Искът за нанесени морални щети в размер на 20 000 лева е по повод интервю на Канев пред информационния портал Ямбол Свят от октомври миналата година. Ето какво заявиха двамата преди да влязат в съдебната зала. Има странни неща. Мен, аз никъде не съм цитирал. Вие ще чуете отвътре, ако влезете, ще чуете материала, може би сте го гледали. Никъде не съм го цитирал като име. Тогава те как се разпознаха? Бихте ли ми помогнали ви? Вие имате повече повод. Тук е вътре в съдебната зала. Как се разпознават? Те се разпознават по кражбите. После има нещо друго. Те са твърде много чувствителни тези хора. По отношение на това, кой ще им направи забележки. Еми, ние сме ги пуснали наистина от сега така безпрезорно. Кой колкото иска, толкова да се вземе и по каквато си иска форма. Това трябва да спре. Аз съм сигурен, че ще го спрем. Нашето движение, това, което създадахме, гражданско задвижение за защита на Ямбол от кмета. Ще следим всяка негова стъпка, всички търгове, всичко, което е извън закона, ще работим с прокуратурата, с следствените органи в рамките, забележете, на закона. Справедливост от страна на съда. Винаги съм го казал, последните 10 години, откакто съм кмет, сме имали възможност да или се е случвало да влизам в съда, че българският съд е институция, в която всички трябва да вярваме най-вече в неговата справедливост. Аз самия никога не съм позволявал да коментирам каквото и да е, тъй като съда е органа, който в крайна сметка взема решенията и коментира всички факти и доказателства. За единия това може да звучи много логично за едната страна, за другата не, но съда е този, който отрежда. Нека да изчакаме и да видим крайното решение на съда. Като свидетели са призовани секретарят на община Ямбол Антон Кабрански и редакторът на Ямбол Свят Тодор Памуков. Съдията докладчик по делото Радостин Радиев допусна поисканите от защитата още трима свидетели.